Инициативата за подписката е на жителите на Петричкото село Рупите. Те потърсиха и нашата медийна подкрепа, защото смятат, че в община Петрич не обръщат необходимото внимание на официалните писма от кметството на селото. Участвате ли в подписката за тази улица? Участваме. Тук и за здравната служба, и за училището, и за детската градина. Всичко тук се минава. Може ли да пливаме село вода? А като преди 2 седмици, нека ти кажа кмето, ние бехме в долния етаж, не беше пълен вода. Може ли такова нещо? Та нема не е и заслужило това село, за да се оправят тия улици? Как може такова нещо? Всички ли участвате в подписката? Всичките. Основно от октомври, ноември до края на март, докато спрат валежите, поне 6 месеца от годината тези хора живеят в такива обстоятелства, което в днешно време направо е кощунство да се остават хора да живеят в това състояние. Има малки деца, които не могат да излязат навънка, излизат само с колите, за да стигнат до асфалтираната улица и да се придвижат до центъра. Водата при дъждовете отива от единия край до другия и се градат, дето се вика, стоят отвънка, за да не влезе водата под дворовите им. Просто улиците не са бедствено положение. Просто ако не са тротуарите малко по-високо, не можеш да минеш. А при нас е положението още по-зле, защото имам дете на инвалидна количка. В такава кала дали е възможно да се извади? Имаше предложение на база подписката от кмета на общината, бяха включени в бюджета 30 000 лева, като тези 30 000 лева сега подчертавам отново, че не са за асфалтиране на улицата, а за окрайчване с бордюри, да се отдели тротуарната площ от пътя и след като премине разкопаването на проекта, който ще извършим в скоро време, подмяна водопроводна мрежа, да настеляме с трошен камък или с фрезован асфалт, за да няма тази кал. Дори да има вода, колите спокойно ще могат да преминават, тъй като долу ще бъде твърдо. От няколко години е така, но по-сериозно от 2-3 години с снимков материал така разчитах на реакцията от Общински съвет и от страна на Общинска администрация. Тази година кмета пое ангажимента, пък срещахме проблем с хората от Общинския съвет. Аз знам, че проблемите не свършват, но в крайна сметка трябва да се стиковат, да дойдат, да погледнат, да кажат, ето да, действително тук положението е сериозно и да се помогне на тези хора. Председателят на Общинския съвет в Петрич, инженер Димитър Танев, отклонява гласуваните 30 000 лева от общинския бюджет за ремонт на Петричка улица. Смята за неразумно да се вложат в асфалтиране на улицата в село Рупите, след като предстои изграждане на ВиК комуникации с спечелени средства по европрограми. След срещата му с кмета на селото, недоразумение вече няма. И мисля, че сега изяснихме нещата и в тази посока ще намерим разбиране и средства да се направи тази подготовка на улица, защото нещата наистина трябва да се вземат мерки, не са добри. До края на месец април проблемът ще бъде решен, обещават от община Петрич.